अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। इस वक्त मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु के Amin. Сега аз ще ви представям случките на Хазрат Муслим Мауд, значи втория халифа след обещание Месия, който той е писале за обещание Месия, основател на джамата Ахмедия. Уважението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговото ниво какво е било и как действале за уважението за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещание Месия, е казале, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е говориле за лекрам случката, че един път е биле или Амритсар или Лахор и пандит Лекрам, свещеник на будистите е дошъл. Той е поздравиле на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, защото пандит Лекрам имаше много голям ранг и пост в ариите. И тези хора, които са били с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, те са радвали, че Лекрам, кой е толкова голям човек, известен, е дошъл и поздравили на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Но Хазрат Масих Мауд алейхи салам въобще не е обърнал никакво внимание. И той това е мислиле, че възможно е той не е погледнале, че пандит Лекрам е поздравява на него. И той е дошъл и хората са казали, че той ти поздрави от една страна и после на друга. И той е казал, че той не е ли сърмува, че на моя господар той псува и вулгарни думи казва и на мен ми поздравява. Затова той въобще не е обърнал внимание, но за обикновените хора това беше голям успех. Е било или има успех, че някой лидер, голям, богат човек може да срещнат известен човек. И когато някой такъв човек, такива хора, когато посрещат с такъв човек с цялото внимание, посрещат и някой, когато беден човек идва при тях и въобще не интересува, че като все едно някой нищо не е дошло. Същата случка се продължава напред, че ариите, които са били, те както са уважавали своя свещеник и голями хора, които голями постове имат, те мислиха, че нещо много голяма работа, че те да срещат с пандит. Но пандит само отишъл да посрещне с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че ако пандит няма да обижда моя господар, моя пророк, тогава аз ще срещна с него.
Тук гледайте, че един урок за нас това също има, че голямите хора само да посрещнете или да поздравете, че ние също ще дигаме нашия пост или уважение, трябва да уважавате и бедните и също трябва да имате уважение за религия също, за пророк Мухаммад салам. Ако някой човек може колко е голям да говори обидни думи за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, въобще никакво внимание няма да обръщаме и все едно колко важен е или колко голям е. Така също една друга случка имаме. Че Хазрат Мирза Сахеб, обещания Месия, с своите деца така е беле, че въобще никой не може да мисли, че той може да е сърдилен на някога със своите деца. Той казале, че ние, втория халиф казале, ние сме били малки и сме мислили, че баща ни никога не ядосва и никога не се нервира или да кара с деца. Нивото на обичта към деца е било толкова висока, че Хазрат Молви Абдул Карим Сахеб рази Аллах Таала анху последовател на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че Хазрат Мирза Сахеб един път обещания Месия казале, че имам в реброто чувствам болка. Са правили някакъв масаж, но нямаше никаква. И тогава са разбрали, че в джоба му има някакъв камък. И са попитали камък как е влезнало в джоба ти. И то не беше болка, то заради камък е болело в реброто. И казали са как е в камък. И той казале, Махмуд, значи сина ми е дале камък и казале, пази тате и аз паза това камък. И той казале, че аз ще паза, дай на мен това. Той казале, не. Аз при мен ще държа, в джоба си той така е обичале своите деца. И Хазрат Муслим Мауд казале, втория халиф, че той много е обичале на нас, на всичките брат сестри. И най-вече най-малкия ни брат Мирза Мубарак Ахмед Сахеб, който е биле, той много е обичале на него. И ние сме мислили, че повече на никого не може да обича той. Но тази обич е било въобще не нищо пред обичта на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Когато най-любимото дете биле дете, децата не разбират от устата нещо е казале, който е било за като против уважението на Хазрат Мухаммад саллалаху, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ударили на него с сила и ударили на него. Един шамар е дале. Още една случка има, че в Лахор имаше в Арите едно събрание, където поканили са на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, основател на Джамат Ахмедия, и хората, организатори са казали, че за че никой няма да обижда на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, но в цялото събрание са вулгарни думи са говорили за Хазрат Мухаммад саллалаху и от нас са отишли Молви Нурудин Сахеб и от нашия джамат, където Хазрат Мирза Сахеб, обещания Месия много е уважавали на Хазрат Нурудин. И когато той слушале, че в събранието са обиждали на Хазрат Мухаммад саллалаху, и тогава той казали на Молви Нурудин Сахеб, че защо, как могат си, че седнал си там, защо не си станал, когато те са обиждали на Хазрат Мухаммад саллалаху. И той е биле толкова ядосен, че личише, че той вече никога няма да говори с Молви Сахеб. И сърдиле, и Молви Сахеб казале, че извинявам се, и казва какво е това извинение, че хора са псували на Хазрат Мухаммад саллалаху и са говорили, обиждали, и ти си седнали, се слушал спокойно там. И той казале, че аз също съм бил с Молви Нурудин, значи неговия син, и той карале с него, че защо сте отишли там такова събрание. И днес тези хора на обещание Месия, които хора обвиняват на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че Аллах да ни прости наузубилла, че той мисли на себе си по-голям от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям,
Нема тези хора, не разбират ли неговите чувства, неговите действия, може ли да сравняват на себе си, че как той уважавале своя господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи. Нека те да гледат обичта и уважение в неговото сърце, неговите чувства, че как е било към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи обичта. И така имаше от Абдулла Атам, един християнин, имаше дискусия и той е писал в Джанге Мукаддас, свещената война, който те са водили, дискусията се казва свещената война. Тогава е било с Абдулла Атам, той е бил християнин. Когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам вече казали, че аз съм обещания Месия от Аллах Таала и ходжите са казали, че той е неверник и са казали, че трябва да убиваме на него, защото той лъже, че той е обещания Месия, трябва да бъде убит, това е наказанието. 1923 година и това, което нямаше пари в джамат нямаше име и както сега има малки ахмедици, къде са, това, което състояние било на беднотия, така е бил джамат много беден. И в това състояние един човек да води дискусия, защото един водише дискусия, който не е бил ахмедиец, с християни да прави дискусия. И те са поканили на обещания Месия също. И когато един мусулмани прави дискусия с поп на християнския поп, тогава, когато те са викнали, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам веднага е бил готов. И не казали, че християните не са наши толкова голями врагове, колкото са мусулмани. Защото мусулмани са казали, че трябва да бъде убит обещания Месия. Но когато изисквания има, може от ходжите беше, че да има дискусия заради уважението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е била дискусия и за величието на Бога и той е бил съгласен и отишъл извън Кадиян. Това е било желание и това е било уважение към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и уважение към Аллах Таала, че въобще не интересувале и не търсиле никакво оправдание. Това е дълга дискусия е била между попа и между Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Това се нарича Джанге Мукаддас, значи свещена война. Тази дискусия се нарича. Накрая той е молиле и е казале едно предсказание. И за тази предсказание Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че днес тази вечер, който Аллах ми е откриле, когато аз много съм плакал и съм молил пред Аллах, че ти да решаваш и ние сме скромни хора, безсилни, безпомощни. Освен те не може да правиме нищо, то е заради блага, заради радостта, то е дане блага вест, че от двама групи, който нарочно се лъже и който отказва от истинския Аллах, той на тези дни заради дискусията от един месец до 15 дни в ада ще бъде. И той много ще бъде обиден и освен това, че ако той да връща в религията и който вярва на истинския Аллах, истинска вяра, Аллах ще даде на неговото уважение и другия ще бъде в ада. И християните са казали, че Исус е Бог и тази дискусия е била за това. Това е дълга дискусия, както съм казал. Резултат хора са света е гледала, че какво е случило Хазрат Муслим от втория халиф 2-3 случки е разказали, аз ще ви разказвам. Едно място той е споменавале Хаджа Гулам Рашид Сахеб Чанчна Шариф е бил един човек за дипти Абдулла Атам, който е бил християнски човек. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който предсказание е казале, както аз преди съм чел, че той ще бъде в ада. И когато минало
15 месеца минали, година и 5 месеци, и той биле жив тогава, хора са дигнали шум, че обещания Месия излагале. 15 месеца минали, той е жив попа. И подигравали са и са казали, че обещание Месия излагале и попа е още жив. Тогава Хаджа Гулам Фрид Чанчина е седнале при богатите хора като пред цар и като цар или богаташе биле много обичале и той е казале да, Мирза Сахеб предсказанието не е избъднале, но Хаджа Сахеб е избухнале и казале с нервирането. Той каза, кой казва, че попа е жив, аз гледам трупа му. И тогава богаташ, който е, той е мълчиле. Това тази случка Хазрат Муслим Мауд казале, че някои хора са и такива, които се личи, че те са живи, но истина те са мъртви хора. И някои са мъртви, изглежда, че те са мъртви, но истина това е, че те са живи хора. Тези хора, които умират в името на Аллах, те са наистина живи хора. И които живи са от тях хиляди, който има духовни очите, гледат, че има хиляди мъртви трупове движат и те са мъртви. Някой набожен човек запише, че той живееле в гробища и някой е казале, че ти от живите хора си излезнали и живееш с мъртвите и той казале, че аз гледам цел град движат само трупове. И само гледам тук, аз живи гледам тук в гробищата. Значи познава се човек чрез духовността. Всеки не може да се познава, че кой е жив, кой е мъртъв. И то трябва истинския начин, истинския праведен човек може да разбере, че кой е жив, кой е мъртъв. Ако има духовността, ако има духовно око, тогава може да се различи кой е жив, кой е мъртъв. И всеки един от нас трябва да постигне на това място или това ниво, че да за Абдулла Атам също искам това да казвам, че не е само духовния, той е починале точно чрез предсказанието. Да, малко е закъсняле и това има различни други причини, които Хазрат Масия Мауд алейхи салам самия обяснале, че защо е било смъртта не година и 5 месец, малко закъснение е било, защо е било. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, праведен човек само трябва да уповава на Аллах. Аллах Таала върши своето дело, но нашето дело, това задължение, това е, че само това да мислиме и само това да праваме и само това да вършиме, който Аллах ни е казале. И ние само това да праваме, само това да мислиме и само това да вършиме и само това да говориме, който Аллах Таала ни е казале. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, който е правиле предсказание за Атам, за християнин поп, когато минали са 15 месеци, Хазрат Муслим Мауд е казале, че тогава съм бил 6-7 години. Аз много добре помня, че в Кадиян, където Бук Дипо е било едно като книжарница и до него имало една стая, имаше кола и до колата имаше стаята, където първия халиф учише Корана или лекции дале. И последните молви Кутбудин Сахеб, последовател на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, проповядвале, преподавале и до него имаше една още стая, където имаше няколко книги. Тогава там е било Хазрат Масия Мауд алейхи салам, имало е преса и където Хазрат първия халиф лекции произнесале, там са оставили книгите. И Хазрат имаше там като гостна също и няколко ученици там са живели в тези стаи. Много малко хора са били началото, но тези хора, които идваха, те ставаха студенти или ученици на първия халиф. И първия халиф е били учител по това време.
Освен това нямаше никакво медресе или духовно училище. Те са били на учениците и те са служили тогава на религия. Аз много добре помня, че аз съм бил малък, когато за Атъм предсказание било и може това е 94-та или 5-та година. Тогава аз съм бил некъде 6-7 години и още аз помня тези години. Тогава аз не знаех, не разбирах, че какво случва, защото аз съм бил малък. Но сега от случката, когато припомня, тогава знам, че когато последния ден е било, когато трябва да избъдва тази предсказание година и 15 дни, тогава така хора са плакали, викали са и молили са, че о Аллах, Атъм да умре. Това е било преди Асър намаз, след Асър и преди Магриб намаз, след Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е водили намаз, молитвата и после той седнале при хората. Значи по това време, на това години, аз не съм бил редовен в събранието, но някога съм отишъл в събранието на обещания Месия и този ден аз съм седнал в събранието и тези хора, които съм плакали и молили се Атъм да умре, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато е гледале и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам сърдиле на тях и казале, че нема дали от Аллах Таала, повече от Аллах Таала, вие желаете, че Негово величие какво означава? Аллах, що ме казале, че така ще избъдне, тогава ние трябва да уповаваме на Аллах и трябва да вярваме, че точно така ще бъде. И ако ние на Аллах думи да мислиме, че да съмняваме или грешно да казваме, тогава Аллах не е задължен, че Аллах не е задължен, че той е според нашите мисли да решава своето решение, да даде решение. Аллах не е че така да решава както ние желаеме. Нашата работа само това има, че когато ние на един човек вярваме, че той е праведен човек, тогава трябва да вярваме на неговите думи. Един праведен човек е задължен, че да уповава на Аллах и да вярва на Аллах, и защото Аллах думи избъдват. И както съм казал, че с цялото величие избъднало е предсказание, да, той е търсиле прошката от Аллах Таала и за малко е закъсняле, но после Аллах Таала е наказале на него, защото решението това е било, че година и 5 месеца ще умре и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале за Атъм предсказанието, че в нашия джамаат тези проблеми трябва да винаги трябва да помнят нашия джамаат, че Атъм, както е обърнале към Аллах, търсиле прошка, когато той предсказание чуле, тогава той изкарале езика и е слагале на ушите ръце и е търпериле. И пред всичките хора, пред много хора, те са гледали, те са те са свидетели. И той е страхувале и град по град е тичале, град на град е тичале. И повече никога не е обиждале на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, не той срещу ислама е писале нищо. И когато са викнали, че да кълне, че тогава той е отказале, че аз няма да се взимам клетвата. И това, което предсказание е било, това е избъднало е. И той е починале. Той е малко е закъсняле. Това, ако справедливи християни ще слушат това предсказание и случката, те ще разберат, че това е точно, това е станало. Значи трябва да задължително е, че трябва да четете книгите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава ще разбирате цялата истина и истински случки. И той е казали на едно място, че това предсказание, след това предсказание, той е град по град е тичале. Ако той е вярвале на техния Бог Исус Христос, тогава защо трябваше притесняваше? Защо страхуваше? И когато той искаше да отколни много хора от истинската вяра, тогава Аллах Таала какво е правиле?
истинска неговото обещание Месија е од последната брошура. Аллах Таала е 7 месец, пред 7 месец се дигнале на него. А којато смрт тој страхуваше и тичеше град на град. На краја е постигнало и този смърт на него. Аз не разбирам, че какво трудно има за да разберат случката на Атъм. Колко доказателства има и толкова колко силни доказателства има и колко много свидетели има, хиляди свидетели има. Това е много голямо доказателство, знамение от Аллах Таала. И в Барахине Ахмедия книгата има много ясно писано. Още едно място той е казале. Споменавале за случката на Атъм, на християнски поп. Той в предсказанието е пишено че условие това има, че той ако се търси прошка от Аллах. Не пише, че той да стане мусулман, значи само да търси прошка и повече да не обижда. И когато аз съм показал на него предсказание, той в същото време е търсиле прошката, слагале ръката на ухото и казале, аз не казвам на Хазрат Мухаммад салалам лъжлив. И тези хора не разбират ли, че не е писано в предсказанието, че да стане мусулманин, ако е християнин или будист или атеист, това не означава, че наказание да идва. Наказание е на съдния ден за тях. Наказание тогава идва, когато хората стават дяволски хора или лоши планове правят, или лоши, като подиграват, когато с религията или с Аллах. Когато те подиграват, тогава Аллах Таала казва чрез предсказание, че наказание ще идва. Човек може колко е наверник или как е будист или християнин, ако няма да подиграва с религия, наказание няма да идва. И ако наказание сега да идва, тогава съдния ден какви наказания ще има? Съдния ден само ще има решение и наказание, тогава се дига въпрос, че в света защо има наказание. Накратко отговор това той е дале, че отговор това има, че в тази свет, който наказание идва или бедствие има, това заради това е, че хората подиграват с Аллах и с религията. Това, която дискусия е било, и християнските мисионери са правили един номер и мислили са, че да Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да бъде седно, да губи това дискусия и са мислили, планували са, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да срамува пред хора. Но Аллах Таала, техния план е върнале към тях. И те в паника, те са паникьосали и хората в събранието, в хиляди хора са гледали и са казали, че това техните очи са гледали, че как са паникьосали. Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халиф след обещания Месия, Хазрат Муслим Мауд е казали, аз съм бил малък още, но първия халиф е казали, че аз каквото съм гледал в дискусията, тогава ние сме очудили направо и тогава нашите мозък е стигнало до небето. И той казале, когато християни са вече знаеха, че никакъв номер не върви и нищо не става, и тогава някои мусулмани са събрали с тях и някои сляпи, сакати и глухи неми хора са събрали и казали са, че една страна да седете. Когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам оттам се минава и те са казали сляпи, дефектни хора, болни хора, сакати, са казали, ето, с думите вие много говорихте, ти казваш, че ти си обещания Месия и подобен на Исус Христос. И Христос е дале очите на сляпите и дале на немите езика и сакатите той управиле. Ние искаме, че да не страдаше много. Няколко болни хора, сакати хора сме събрали, сляпи хора. Ако истина казваш, че ти си обещания Месия, оправи на тях. Хазрат Халифатул Масих Аввал е казале, че нашите сърца са
ние много сме притеснили от техните думи. Да, ние тогава сме мислили точно така е, но ние сме страхували, че днес тези хора ще подиграват с обещания Месия. Но когато ние обърнахме към Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, неговото лице толкова е било спокойно и въобще не е ядосале. И когато те са свършили своите думи, тогава, когато са свършили своето изискване, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали: слушайте, поп или свещеник, аз за какъв се претендирам, че какъв обещание Месия съм, чрез исламска религия няма това нещо, че обещание Месия ще лекува на такива хора. Но вие вярвате, че Исус Христос е лекувал такива хора, сляпи, неми, сакати, болни, той е лекувал. И вашия Библия, това е писано, че ако имате едно вяра като сенапано зърно, тогава вие ако казвате на планините да върват, тогава планина ще върви и ще примести. И каквито чудеса аз показвам, Исус Христос е казал, тогава вие същите чудеса може да показвате. Това не ми давайте въпроса. Аз тези чудеса може да показвам, който Хазрат Мухаммад салам е показале. Сега вашия ред е, вие, ако искате чрез Хазрат Мухаммад салам чудеса, сега такива чудеса, тогава вашия книга казва, че всеки християнин, ако има сенапърно зърно, тогава да показва чудеса. Сега вие да оправяте тези много хубави думи сте казали, че припазили сте на нас от проблем и тези сакати, сляпи, неми хора сте събрали. Сега те са пред вас. Ако имате сенапърно зърно вяра, оправите на тях. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, първия халиф, че попове и мисионери така са очудвали, че бутали са на тези болни хора, че бягайте от тук и спанекьосали са, така Аллах Таала уважава на своите пратеници и така Аллах Таала на тях дава такива отговор, че другите очудват и панекьосват пред тях. Един човек, който били много уважавали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и после отказали от вярата, отдалечили от вярата. За него Хазрат Масия Мауд алейхиссалам Хазрат Муслим от втория халиф е казали, в Лудихана един човек е бил, той е много уважавали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Даже на неговото състояние, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам гледали за него видение също в Лудихана, когато Молви Мухаммад Баталви и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам имаше дискусия, тогава Абас Али Сахиб, същия човек, отишъл там и ходжите са Молви Мухаммад Хусейн и ходжите са силували ръцете му и казали са, че ти си от поколението на пророк, но този могъл откъде е дошъл? Значи обещание Месия. Ако е някой да идва от децата на Хазрат Мухаммад салам от поколение да идва. А той откъде е дошъл? После са говорили за различни набожни хора и ходжите тук там са говорили различни приказки и казали са, че великите хора в религия са показали чудеса. Ако Мирза Сахиб е нещо, тогава да показва някакво чудо. Днес ще вярваме, значи някаква земя да хваща или нещо да показва. Мир Абас Али Сахиб е слагали това нещо съмнение в себе си и идвали при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и казали, че ако ще показваш някакво чудо, всички ходжи ще вярват. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че когато той казали чудо, тогава аз съм разбрал, че Мир Сахиб вече е влезнал в капана и има отдалечили от вярата. Тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много е обяснили на него, но той вече не разбрали резултат какво е губили вярата и отдалечили от вярата. И това, което уважение е било началото към Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, това е вече свършило. Още същата случка се продължава напред. Хазрат Мир Абас Али Сахиб за същия човек е казали, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам Мир Абас Лудианви
Allah Ta'ala е казале едно видение, че той е добър човек. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е хвалили на него. Но тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не знаеха неговия завършък. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не знаеха, че един ден той ще отказва от религия. После Allah му е казале, че той ще отказва от религия. Значи толкова е добър, но Allah е съвършен и той е победител и Allah Ta'ala показва невидимите неща на своите пратеници и пророци, че той сега е добър, но после ще бъде лош. И за същия Мир Сахиб Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че това видение, което е било за Мир Сахиб, че който обичале тогава на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Allah му е казале, че добър е после. И в едно Allah Ta'ala в едно видение казале, че той е напреднале в духовността много, но после отказале от вяра. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам хора са казали, че Allah ти е казале, че той е добър, тогава защо е отдалечили от вяра? Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че да, без съмнение. В видението Allah е хвалиле на него и Allah думите личи, че той има сили духовността, напредва в духовността, но когато той лоша полза е взеле от тези сили, от това духовността, тогава гнева на Allah е било върху него и той е отдалечил от вярата. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, Сура Фатиха, дуа ни учи, че две неща винаги са с човека. И тези две болести може да човек, когато човек отдалечава от религия или когато използва духовността с грешен начин, тогава дявол нападение има и тогава той става неверник или в Сура Фатиха, който и християни и евреите са, които са били далече от религия или това тогава, когато те са били вярващи, ако те на истинския начин да разберат величието на Allah и величието на религия, тогава те стават горделиви и тогава Allah Ta'ala на тях казва, че те ще бъдат наказани и те са или гнева на Allah е върху тях. И винаги трябва да помните, че Сурат Фатиха накрая Allah Ta'ala ни е училе, че ние да бъдем припазени от тези болести, от тези грехове. И винаги трябва да помните тази дуа, че Allah винаги да ни даде блага на тези хора, които са добри хора са били, които избрани хора на Allah, каквото Allah Ta'ala на тех е дале, това да даде на нас. Едно още място. Не може човек да казва, че малка информация да има, като външното знание и човек да казва, че духовността, тогава всички пророци, Allah да ни прости, ще бъдат лъжливи, защото ходжите са винаги срещу пророците. Техните, които ходжи има или духовници има, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също срещу ходжи са били, който на себе си казва, че ние много знаеме, ние сме ходжи или учени хора в ислама. И Молви Мухаммад Хусейн Баталви с голяма гордост той писале счетоводител Гулам Ахмад. Не писале обещание Месия. И казале, че той не е набожен, не е учен човек, той може да пише 2-3 реда, затова е счетоводител. И биле толкова горделив, Хазрат Муслим Мауд казали, аз съм много малък съм бил, когато Молви Сайед Мухаммад Асан Сахеб е говорили в някакво събрание, че Молви Мухаммад Хусейн Баталви е писале тогава. Той е писале ходжа, но за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале счетоводител. И аз съм бил малък, пак съм не харесал съм това и до днес не харесвам, че как с гордостта са писали. И тези хора, които вярват и когато пишат случката, тогава да избират хубави думи, когато пишат историята.
Ние слушаме чрез думите на Хазрат Муслим чрез втория халиф. Той казале, че това е на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам една случка, че той изпращале писмото в поща. Това е било незаконно, но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам не знаеше, че това писмо е писмо. Такъв начин не се дава писмо в поща. И хората са желаели, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам трябва да бъде задължително наказан за други хора да знаят, че това е незаконно. И тогава адвокатите казали, че много лесно е. Хората не са свидетели да отварят твоя пакет. Ти кажи, че аз отделно съм изпратил писмо, отделно пакет. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, това е лъжа. И тогава адвокатите казали, тогава не може да ти спаса. И той казали, може какво да стане, аз няма да лежа. И в съда, когато са попитали, ти в пакет писмо си слагал ли? Той казали, да, аз съм слагал. Но аз въобще не знаех този закон, че тези две неща заедно не може да бъдат. И тогава хората са казали, че трябва да бъдат наказан, че другите да получат полка. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, речта е било на английски, аз не разбирах английски, но този, който началник, когато казваше но, само аз разбирах, че това е не. И накрая, когато речта му е свършила, тогава той е казали, че освободен е, той е истина е казали, че той не знае, че освобождавам с уважение на него. Ние този случка много пъти сме чели и няколко пъти аз съм ви разказал тази случка, но ние само слушаме и радваме, че това е нивото на истината, че как една малък пример е от живота на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че но тези хора, които на своя лична полза падат от нивото на истината и лежат, те трябва да мислят, че как може в тези държави да получат някаква полза от държава, да получават като статут или нещо да получават от помощ. Такива хора трябва да мислят, защото тези грешни ползи от държава да получават чрез лъжа, това един Ахмеди не трябва да върши. Дали трябва да правят някакви магии или някакви такива неща, както хамали, дали е позволено или не. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писал, че Хазрат Абу Хурайра, последовател на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, един път той имаше по-малко тази сила. Ходжите са дигнали шум, но каквото е истина е. Днес, каквото има хадиси за християните, които подкрепят, това всички са от Хазрат Абу Хурайра. Защото Хазрат Абу Хурайра не гледаше цялата истина и нищо някъде той не разбираше за религия, някои неща не разбираше и пишеше и говорише. Но другите последователи много ясно разбираха цялата случка и така пишеха. Така Хазрат Масия Мауд алейхиссалам има няколко хадиси, има и някои хадиси от такива хора, които не са гледали цялата случка. И затова има и такива хадиси, които хора обвиняват и един хадис така има, че едно това има, че когато един ден имаше за смъртта на Абдулла Атам и тогава е казано че еди колко грах трябва да чете, коя дуа и после да докарва. И после Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е хвърляли на него в едно пусто място и върнали. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато са казали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, уволнявали са и аз съм попитал, че защо си писал това нещо. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам въобще това е срещу неговия характер и живота. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам наузубилла мин залик вярваше на тези неща и хамили и маги. И кога са последвали това нещо, проверили са, тогава са разбрали един човек нещо е сънувале, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато е слушали неговия сън, тогава
Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че да избъдне сън, тогава е съвсем друго, че и на истинския начин нещо да прави, това е съвсем друго. И някога сън за това се прави точно така, че ако Аллах Таала желае, тогава лошото действие по-добре да бъде махнато. И тези хора, които тълкуват, че ако лош сън истинския начин да избъдне, да правите, тогава това не избъдва. И Аллах Таала приема така, че се едно вече е избъднало и не се случва тази лошо. Ние също гледаме примера. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е гледали, че сарака има гривните на царя и една страна това е било, че Иран ще победи, исламска религия ще бъде в Иран. И другата страна това Аллах искаше, че след когато Иран ще бъде в ислама, тогава някои проблеми ще идват в исламска религия от ираните. Защото ако злато гледат, тогава това е проблем и беда. И тези, които ирани са, и Хазрат Умар е разбрале и на Сурака е казале, че тези гривни вече да слагаше, злато е забранено на мъжете. Но Хазрат Умар да избъдне думите и злото да бъде махнато. И ако лошо действие има в сън, тогава Хазрат Умар е дале на Сурака тези гривни и казале, слагай гривни, ако не, ще ти бия. И така Хазрат Умар, този сън, който е било на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, това да няма лошо действие, значи някога човек без да следи истината, да пише, тогава създава голями проблеми. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халифа, в своето хутбе, в своя петъчния реч казале, че казали на джамаата, че трябва да не карате, да не сърдате 1931 година, че вече вие сте пораснали, вече един вид сте излезнали от пубертета и вече трябва да разберете, че Аллах какво иска от нас и вашите дела трябва това да бъдат, както нашия религия изисква от нас. И това, когато Хазрат Муслим Мауд е казале, втория халиф, тогава е казале за един човек е казале, че изкарано е от религия, от джамата, заради някакво лошо дело. Когато второто хутбе е почнало тогава един човек е попитале, Хазрат халифът Масих Сани, че Хазур, на който човек изгонихме от джамата, как е името на него. И тогава един още човек е в хутбето, нали, знаете, не се говори. И още един човек е почна да говори, Хазур е усмихнале и Хазрат Муслим Мауд говорили една случката на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, проверката на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че Пандит Лекрам, когато е бил убит, тогава полиция е дошло и проверили на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и който като инспектор или офицер, когато минавали от една малка врата и тогава ударили на своя глава много силно с стената. И вече един вид той е като съвет е завило и ние сме дали млякото. И той казали, аз няма да пия, сега съм дошъл за проверка и това ще бъде срещу моето задължение. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, същия човек, който преди съм говорил, че той попитале, че кой е човек сте изгонили от джамата, извън джамата, тогава същия човек, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, същия човек е казале, Хазур, на него главата се пукна ли не, кръв излезна ли не. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, аз не съм свалил му шапката да гледам дали кръв има или не. И така има на някои хора, много говорят, без причина говорят, въпроси дават. И в хутбето е забранено да говорите. Но този човек, който е казал, че в хутбето не трябва да говори, и той също е говорил, може с мимики да казва, че не трябва да говори.
И Хазрат Муслим от още една смешка е разказала, че един човек е дошъл в джамията, колективна молитва е било с джамаата и тогава един човек е дошъл и казали асалам алейкум, молител е казали ва алейкум аслам. До него имаше друг молител и той казали, не знаеш ли, че в намаз не се говори, защо си казали ва алейкум аслам? И трябва да помните, че хутбе е част от молитвата, затова въобще е забранено да говорите в хутбето. Освен това, ако имам, който е самия, който имама е, той може да спира на някой. Децата трябва така да възпитавате същия начин, че както в намаз е забранено, строго, така и строго забранено в хутбето не трябва да говорите. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.